Здравейте! В това видео ще видите как да настроите часа и датата на Casio ProTrack PRTB50. Това е един страхотен планински часовник от серията ProTrack, а щом е планински, знаете, че има много повече функции от останалите часовници на Casio и съответно повече бутони. Бутоните са следните: долу вдясно бутон A, в средата бутон B, най-отгоре бутон C, в лявата част най-отгоре бутон D, долу вляво бутон E и в средата бутон L. Съответно, бутон L отговаря за светлината, бутон A включва функцията да ви покаже на каква надморска височина сте, бутон C включва компаса, като с бутон D може да видите и съответно градусите, а стрелката за секундите показва посоката. С бутон I може да видите още допълнителна информация, като температура, дни, таймери, аларма и така нататък. Може да приключите от всичките менюта и да разгледате допълнително какви функции има този часовник. Отиваме на Time, където започваме да настрояваме часовника, задържаме бутон D, докато не започнат да движат стрелките и съответно се изписва часовата зона. С бутоните в дясната част избираме часовата зона нагоре и надолу. След това потвърждаваме отново с бутон I. Тук може да се сверява автоматично, изключено или включено. Нека го оставим на автоматично. Натискате бутон D, започвате да настройвате часа. С бутон A нулирате секундите, с бутон I преминавате на часа, избирате за колко часа искате да настроите часовника. След това с бутон I отново избирате и минутите. Потвърждаваме с бутон I. Тук ни пита коя година е, кой е месеца, съответно настройвате надолу и нагоре и датата, която искаме да изберем. След това потвърждаваме с бутон D и както виждате, стрелките започват да се мърдат и часовника се настройва. За още такива страхотни модели може да разгледате нашия профил в TikTok.